И здравейте хора, в днешното клипче аз поради един инцидент, който случайно се случи в предишният ми свят в Майнкрафт, се наложи да започне една нова тема. Тя ще е за строене. А инцидента за предишния свят, аз сега накратко ще ви го разкажа. Ходех си аз търсих въглища. Вие най-вероятно сте гледали първата серия и знаете, аз търсих въглища, изведнъж ги намерих. И когато изкопах всичките, аз реших да се върна в къщата ми, за да си я премества. За да се преместя по принцип, заедно с къщата. Обаче аз не успях да скоча много добре и паднах точно в една мина, в която умрях. И за жалост аз си загубих всичките неща и аз реших, за да не се отчаивам, да си измисля нова тема. Защото, гледай сега, аз имам един свят, в който строя разни къщи и такива неща. И ето сега, първата ви серия, аз искам да я покажа, смисъл да я направя, като ви показвам нещата, които вече съм построил, в смисъл къщите. И нека започнем. Това е първата къща. Ето я. Така. Първо, някаква овца не съм я слагал някакси, тя сама се е получила тук. Първо, вижте какви яки басейнчета има тук. Според мен са много яки. Сложил съм цветчета, навънка такива големи маси за обядване, тук е малка масичка, тук е голяма направо. Което според мен е якичко. После, имам кученце. Хубавичко. После, тук според мен е това много яко, че съм го направил с стъкло. Сега, вратите ми хубавичко, направено, влизам и сега гледайте. Опа, градина. И това е последната на къщата ми. Влизаме и тук вижте какво има. Такава лека градинка и отгоре с купол, където всичко се вижда нагоре. Вижте, имам рибки, такива тропически, екзотически, не знам как се казват. Такива неща, където падам с времето. Яки като дървета, които приличат на масички, лампи, такива неща. В смисъл, според мен това е много красиво, съм го направил и много яко. Така, време според мен да отивам в други стаи. Сега. Ето тук. Тук ми е кухнята. От нея се започва всичко. Ето тук да кажем имам хладилник. Цъскам горното и ми даде месо и картофи, да кажем. А надолу месо и ябълка. Всичко е на рандом. Сега. Имаме тук, имаме печки, имам чини с разна храна. Това е мивка. Така отваряме и се бием. Тук ми е такова за кафе или за чай, просто направих го чайник, но наистина това е за Полша, това го знам. Тук си направих също такова, направих си черно легло, такива имам картини, имам огледал, аз по-огледал, извинете, обърках се, имам стъкло, чрез което мога да гледам в моята градинка. Имам ваза с цветче, имам такова за кафе, но наистина, което е за полшанки, имам съндък, в който за сега нищо нямам. И така, тук в края е туалетната. Опа, нищо. Е туалетната. И гледайте сега. Тук ни е мивката. Тук взимаме, така си мия пу. Тук е това. Мале, нещо днеска много чупа картини. Тук ми е туалетната, така идваш. Опа, правиш си работата. И готово. А тук е банята. Такава голяма, хубава, с два вилиджера в края. Е такова. Много яко според мен, луксозно, яко. И така. Това беше първата къща. Сега. Сега ще излезна и ще ви покажа другите ми къщи. Тази е такава къща в мой стил, ще я нарека. Така, втората ми къща е къща за оцеляване. Първо, тук съм си направил, защото съм гледал туториали, съм си направил такива като банери с това марихуанката. После, имам градинка, хубавичка. Оп, ягодки. Така, опа. Имам ком, който мога да го язда. Парам си птичките. И влизам. Тук имам такава градина с цвекло, картофи, моркови, пшено и такива неща. Сега,
боби. Опа. А това? Кой го е щупил? Сигурно аз нямам гъма, нищо после ще го правя. Така, тук имам разни такива щитове, които аз съм си направил лично. Такива според мен са много красиви. И сега влизаме, тук имаме специално. Опа. И вътре имаме такова за качество на банери. Имаме Armor Stand, имаме нищо. Имаме такива разни съндъци. Имам легалце да си спа. Имам комбин дори. Имам цели 8 печки. Един крафтинг тейбъл и такова за все едно полшинки. Така, излизаме. Това беше къщата за оцеляване. Според мен отвънка изглежда доста добре, особено това с огъня. И да. Също знаеш ли кое си сетих? Чакайте малко. Това аз на руски пише, извинете. Ето, огън. И сега... Трябва обаче да го намеря това къде е. Защото... Чакайте само секунда. Аз искам да го направя все едно. Разбирате ли? Когато под лагерен се сложи пшено, именно блок, той почва да гори по-нагоре се едно, така да го кажа. Обаче аз нещо не го намирам. Ето. Сега. Майко. Така. Оп. И сега да видим докъде ще стигне огня. Ехе! Това е много високо. И е яко дори според мен. Така, тази къща свършихме. Ще си прибера тези неща, така ще ги свърля. Така, тази къща е дори не е последната. Тя е модерна. Майко, чакайте да изключа да ми е времето. Ясно, че с тези грамотевици нещо ще ми се подпали. Така, това е модерна къща, съм я нарекал. Охо, Крипър иска да ми влезе в гаража. Да, аз имам гараж, който според мен не прилича много на гараж, но понеже няма коли в самата игра, аз го направих така просто за да го има, нали. Така, влизаме с такива хубави банерки, банерки, много се извинявам, с такива банери, отваряме вратата и влизаме. Тук ни посреща един коридор с картини. Идваме, тук е хола. Тук е телевизора голям, на диванчето, сядаме и готово. Имаме прозорци навсякъде, краби, свине. И минаваме ето тук. Забележете, че покрива ни целият е от такива лампи. После. Ето тук е туалетната. Пак всичко обичайно, тук си ми, тук мия, тук ми е банята, тук е туалетната и сега да ви покажа още едно нещо в тази къща е къде се яде. Гледайте как съм го направил тук хубавичко. Е така. Оп, и се яде. Какво става? Тук е маста с чиниите наредена, а тук е кухнята. Торти, чини, печки, крафтинг тейбъл за торти, хляб и такива неща. Отдолу, вижте, отдолу има също лампи, такива хубави. Така, за модерната къща това е всичко. И също вижте как аз мога много лесно да правя такива хубави стълби с едно тъпки. Много красиво ги правя. Да отидем към следващата ни къща, която направих. Тя е къща на дърво. Ето я и тя е майче последната, която направих, да. Тя е последната, която направих и тя също така не е довършена. Защото, както виждате, тя е такава празничка. Имам се куче с броня. Кученце, здрасти, приятел мой. Как си, приятел? Как си? Чакайте само да направя времето на изгрев. И да, също вижте колко яко съм направил. Ето тук е така, но може да се качваме. И да си гледаш тук какво става. После си взимаш, така си слизаш. И се връщаш тук.
Аз трябва да си я достроя обаче, но това сигурно ще го направя в следващото клипче и в следващото клипче също сигурно най-вероятно ще започна някоя нова къща да строя. Но вие ми давайте идеи в коментарите какви къщи да строя. Ето тук си имам съндък с разни такива неща, и да. Еми хора, това... Опа, чакайте, ето това тук не трябва. Това беше за днес с моите къщи. Ако искате повече такива видеа по Spectre и по Minecraft, пишете в коментарите, харесвайте клиповете ми, абонирайте се за канала и това беше всичко за днес. Чао, чао!